Какво става, пичове? Аз съм си KGGMBG. Днес какво ще правим? Ще си говорим за тази програмка. Какво ще си говорим? Какво ли секите сега? Какво ще ми казва този с тази програмка сега? Познайте. Ще ви кажа как тук да ви няма логото и как да снимате повече от 10 минути. Така, първо трябва да се изтеглите Full Version, която може и безплатно да се изтеглите. Сега ще ви покажа как. Ще има и долу линк в описанието. Но аз така. Така. Нека само заради, нямам интернет, така. Тук сега натискаме така. Изтегляне. И... Така. Ето. Всъщност, не, това не е това. Това е. Bandicam View, нещо си тук. Това е линка. Тук. И така. Както сте влязли, просто в папката. Тук като го отворите, ето тези два файла ги копирате и си правите на работния плод. От което това правите папка и да стане ето така. Така, сега какво е това? Това е много важни работи. Така, като натиснете тук, казано така, тук нищо не дава. Затова трябва да го натиснете с администратор. Run администратор и така, какво пишете тук? Пишете си каквото искате. Може така. Може това. И след това натискате тук. И съответно клиповете тук няма да ви показва извинете. www.bandicam.com и такива. А ще ви показва ето така се видите. Ето както виждате тук я няма. Да. Следващото, което ще да покажа, са настройките на Bandicam. Така. Настройките на Bandicam са много някакси за геймплей Bandicam според мен не е яко, но не е como да ме кеф. Затова според мен е много добра програмка за геймплей. Много, мега добра. Затова видео, тук рекорд, тук тези трите си ги служат. Това може да си го сложите, ако искате да ви се показва курсора. Ще го махнете, ако искате, си го служете. Тук с какво копче ще снимате. Аз снимам с принтскрин. Не знам що. Тук пауза хоткей с Shift и F12. Това май да паузирате клипа. Тук. Логото, видео, не. Тук го махайте това. Webcam, не знам, ако искате камера, си служете webcam. Sound. Това е мега важно. Това са микрофоните. Аз снимам с този микрофон. И тук например, за игри или за нещо пак с него. Тук ефект, тук мишката около нея, ако искате да има нещо. Или като кликва, това е за клик ефект, като кликва и нещо червено, така се показва. А това е около мишката да има нещо. Примерно червено нещо. Тук си го оставете така, по-точно. Така ми е на мен. Ако искате ги копирате. Окей. Сега, следващото, което иска да ви покажа. Тук Settings. И в какво искате да вие клиповете. MP4 е много яко.
Тук FPS с колкото снима на игрите, това съм направил 60, но аз не снимам на игри с тази програмка, така че не ме интересува. Тук! Това са важните настройки за времето. Bar Recording там. Тук по-добре, така да ви е Disable. Защото ако стане някъде, примерно в началото може би на вас ще ви е така. Или не знам как ще ви е. Ще ви е някъде около 10 минути така. Така снима 10 минути. 10 минути, спира клипа и край. Затова го махнете. Тук да ви записва документите. Така, това е общо взето за Bandicam. И да направим малък бонус към това видео. Ще отново Full Version. Ще има долу линк в описанието. Нека просто да го покажа. Ще има линк долу в описанието, да знаете, да сте сигурни и да сте си спокойни, че ще има линк долу в описанието. Така, ето Fraps. Ето това общо взето тук е доста дълъг сайта. Но долу ще го има споко. И да, ето така като изтеглите нещо, като си го инсталирате. Fraps. Натискате го. Така. И ето. Та общо взето тук не е нещо особено. Тук са по-лесни за строите в Fraps. Ето така, тук съм си го направил, ако искате си ги копирайте. Но тук ще има с притки. Това е скриншотове. Ето. Тук някакъв... Това си ги служете, ако искате да ви се записва гласа. Това е, например, натиснете Space и тогава само записва гласа. Но ако играете Minecraft, това ще е ужасно. Затова можете тук да си сложите някой друг копче на Space. Тук ще го направите по-добре в FPS. Тук ако искате, например, тук да се показват някакви цифри, което е досадно. Така, нещо да ви кажа. Това не го слагайте. Това затова по-добре не си го слагайте. Можете за това да си... Просто не дайте си го слагайте. Но ако има и полезни работи в това, защото ви спира клипа и това е някаква пауза се. Това е яко по някакъв път. Затова, да. И това беше офето. През клипа, ако така дайте палец нагоре. Подписвайте се за канала по-надолу. И очаквайте още видеа, туториали и някакви такива упражнения. Как да хакнете паролата на съседа ви. Но ако преди той е сменил и преди това вие сте казах, абонирайте се, харесайте. Ако не ви харесва видеото и просто дайте палец надолу и